Днес основната задача, която бях поставил на състезателите, да изглеждаме по-добре в сравнение с предния двубой, който загубихме от отбора на Дунав Русе. По-дисциплинирани и по-агресивни. Те се справиха с тази задача, която им бях поставил. Имахме и своите шансове, особено през първото по време, да поведем в резултата и вече оттам нататък мача да придобие друго развитие. Дори да бяхме отбелязали, нищо не гарантираше победата. Имаше доста време до края на двубоя. Важно в футбола е, когато имаш ситуации да отбелязваш голове, а не само да създаваш ситуации. Няма как на място като армията при тези ситуации трябва да си задължен да отбележиш голове. Отдавам го, тези ситуации се спаднаха така на един нов състезател, който имаме, който има доста сериозни качества, но все още претърпява един период на адаптация. Той е от около месец при нас и съм сигурен, че първо ще започне да бележи.